Българският боец Антон Петров се завърна у нас, след като стана световен шампион за професионалисти по Муай Тай, версия WMC. 23-годишният възпитаник на Елит Боксинг и треньора Кирил Пенджуров спечели титлата на състезание в Хонг-Конг в категория до 67 кг. Това за мен е до сега най-големият успех, световна титла за професионалисти. Сигурно повече от половината зала за мен викаха. Те ме познават там. Много хора, всички идват и заради мен специално. Аз съм много щастлив, че виждаме реализация на нашия труд, защото наистина много, много сериозен труд се полага и много, много работим целенасочено, особено с Тони, който така направи голям пробив.